За разлика от повечето хора, нашето поколение имаше късмета да живее в два века и в две епохи. Епохата на желязната завеса и епохата на демокрацията. 20 век и 21 век. 20 век е века на промените, на многото войни, на двете световни войни, на разделението на хората от политическата система. 21 век е века на диалога и на еуфорията от това, че света стана едно голямо село и всеки има достъп до всякъде, до всяко кътче на света и може да получи информация за всяко нещо, което го интересува. Къде ме завари революцията от 10 ноември 1989 година? 1989 година е интересна за мен с това, че тогава завърших медицина и се дипломирах. Тогава сключих граждански брак на 23 септември и синът ми се роди на 4 февруари 1990 година. Има един хотел на Строгозия. Ние бяхме в този хотел вечерта точно на 10 ноември. Това е хотела, в който отсядаха руските групи, съветските групи, които идваха на екскурзия в Плевен, защото Плевен е град на българо-съветската дружба, които посещаваха Скобелевия парк, Мавзолея, Косницата, Панорамата и така. Тогава генералният секретар на БКП, Драгомир Тодор Живков, сдаде властта. И ние бяхме стреснати, както е казал поета, стреснат, трогнат, очарован. Какво правим от тук насетне? Имаше един български филм, който се казваше "А сега на къде?" Аз започнах работа на 2 януари 1990 година по разпределение в село Деков, точно срещу Белене, а оттатък Белене е лагера и Беленския затвор за политически затворници. Младо семейство, новородено дете, започване на кариерното си развитие като лекар в едно село, което имаше много деца, училище с 80 ученици, детска градина с 20 деца. Доста така богато село с хубав живот, с 2 ресторанта, с летни градини. Интересно нещо. Какво се случи тогава? Тогава започна купонната система, режима на тока, режима на водата, нямаше какво да си купим от магазините, трудно се гледа дете в такива условия. Като се прибирах в къщи, чакахме да светне тока, за да може да изгладим пеленките, да дойде водата, за да може да ги оперем и да се редим на опашките, за да може да вземем кисело мляко, за да се гледа детето. Тогава започнаха да идват помощи, които идваха в здравната служба, за да ги разпределяме. Имаше храни, млека, хуманизирани такива, които да са за малките деца, да може да се изхранват младите семейства. Какво ще се случи? Какво ни донесе първо? 10 ноември премахна предопределеността. До 10 ноември ние знаехме, че ако си направил вноска за жилище, в един момент ще получиш жилище. Ако си направил вноска за кола, в един момент ще получиш кола, че задължително ще имаш работа, че задължително ще се пенсионираш. Общо взето нещата бяха такива. След 10 ноември дойде момента какво ще правим ние с живота си. Стана така, че имаше инфлация, обезцениха се парите, обмениха се, нови банкноти се издадоха и ние, младите хора, загубихме увереност и решихме, че след като тук е трудно да се живее, защо да не отидем по света, където търсят такива като нас. Аз ходих до австралийското посолство и до новозеландското консулство с идеята да емигрирам. Обаче пък стана така, че явих се на конкурс и започнах да специализирам хирургия и понеже това ми беше мечта, останах. И не съжалявам, че останах. Мои приятели заминаха. Не мисля, че са по-щастливи от мене. Аз не смятам, че съм по-щастлив от тях. Всеки е щастлив там, където е.
Защото дума е чувство, което то не е място, то е чувство, което никой не може да ти отнеме, ако не си го отнемеш сам. Така ме завариха революционните промени на 10 ноември. Ами в личен план аз бях пратен в село Деков с идеята да изкарам там 10 години по разпределение. Така беше тогава, разпределяха ни и много млади хора, понеже възродителният процес доведе до напускане на страната от мюсюлманите, които бяха насилствено накарани да си сменят имената, се оголиха райони към здравни услуги и нашето поколение беше разпратено по източна България, по южна България, говоря за Делиурмана, говоря за Кърджали и Смолян, за да запълниме тези пробойни в кораба на здравеопазването. Имах щастието да работя година и 6 месеца в хубава здравна служба с хубави хора и държах и аптеката, продавах лекарства. Тогава това е в село Деков. Явих се на конкурс в Общинска болница град Левски за хирург. Спечелих конкурса, работих там 3 години. След това се явих на конкурс в университетската болница. Тя сега се казва университетска, тогава беше окръжната болница и се казваше ПЕО, беше, сега е Георги Странски. Спечелих конкурса, с течение на времето станах главен асистент, след като взех специалност, после написах доцентура, станах доцент и сега ръковода отделение по колкотурия и гносептична хирургия. Хубавото, което се случи е, че ние получихме възможност да станем конвертируеми в света. Защото дипломата по медицина се признава в Европа, нашата. Не се признава в Щатите, но там се държат приравнителни изпити и в Англия не се признава и там трябва да се държат малко изпити, но малко само, не много. Ние имахме възможност на нашите медицински форуми, конгреси на научните дружества да присъстват водещи специалисти не само от Съветския съюз, както беше преди, и от социалистическия блок, и от Западна Европа, и от Щатите. Тоест да може да си сверяваме часовниците, какво се случва по света и къде сме ние в цялостната картина. Хубавото е, че вече не е нужно да имам открит лист, за да отида на гости на баба ми, на село, което е до границата. Без открит лист мога да отида в Чили, да речем. Което е чудесно. Тоест, света вече е пред нас и ни очаква, стига ние да знаем какво искаме и какво трябва да направим, за да го постигнем. Какво обаче не ми хареса? Не ми хареса това, че Плевен беше 150 хиляден град, последното преброяване, в което аз съм участвал. И имаше страшно развита промишленост, включително с нефтената рафинерия, с промишлено-монтажно управление. Не знам дали знаете, но в завода за алуминиеви отливки са измислени алуминиевите джанти, които сега ние си купуваме отвън. Леене с противоналягане. То е измислено тук. Не е измислено в Америка. Хубавото обаче е, че Плевен се превръща в медицински център. И то водещ медицински център. Което ме кара да се чувствам горд. Първия робот Да Винчи в България е в Плевен. След това имаше втори, сега има трети. Има апарат за хайфо лечение. Това е унищожаване безкръвно на туморни процеси и метастатични огнища в вътрешните органи. Така че революцията има своите негативни аспекти, но има и своите позитивни аспекти. И най-хубавото в човека е, че той има право на свободна воля и на личен избор. А личният избор се състои в това каква е гледната му точка. Дали чашата е наполовина пълна или наполовина празна. Тоест, ако ние се взираме в негативното, ние мислим негативно и няма да стигнем до никъде. Идеята е да се взираме в позитивното, да се стремим то да стане повече, за да имаме прогрес и една достойна реализация. Ние сами ковем съдбите си. Вие ковете съдбите си. Това, че ние сме били преди вас
и по някакъв начин сме определили условията, в които ще живеете вие, това не значи, че вие ще живеете в тези условия. Защото моите родители са живели при социализма и по някакъв начин са определили условията, в които ще живея аз, но то се оказа, че не е така. Защото Берлинската стена падна. Стените падат. Лошото е, че ние сами издигаме стени. И е желателно да не издигаме стени. Защото издигането на стена води до изолация. Изолацията води до грешна преценка. Грешната преценка води до погрешни действия. А погрешните действия могат да бъдат пагубни. Аз съм щастлив, че в нашата страна не се проля кръв. Или тая кръв, която се проля, беше от сцепена глава, да речем, или от пукната веща. Не се случиха нещата като в Румъния да убият първия заедно с съпругата му. Нямаше тази война, която беше в Косово, в Хърватска, в Югославия до нас. Ние минахме безкръвно прехода. Показахме се зрели като народ, което ме кара да се чувствам горд. Ние винаги сме били толерантни. Един пример ще дам. От моето детство още до ден днешен, ако някой чужденец ви спре на улицата и ви зададе въпрос как да стигне от точка А до точка Б, вие ще опитате на няколко езика да му обясните как това нещо ще стане и накрая ще го хванете за ръка и ще го заведете. Ако зададете същия въпрос във Франция, но не на френски, трудно ще ви опътят. Ако зададете същия въпрос в Германия, но не на немски, или в Австрия, няма да срещнете този стремеж за помощ, който се среща при нас. Не е лесно да се занимаваш с политика, защото политиката е основана на компромиси и избиране на по-малката злина. Тоест, ако избираме злина, тя си е злина, независимо дали е малка или голяма. И политиката е договаряне между инакомислещи хора. Защо аз не бих се занимавал с политика? Защото смятам, че съм добър в това, което правя. Шофирах в посока да отида на работното си място и чух едно изказване по радиото на един колега, който каза така: ако сте постигнали нивото, което сте искали на финансово обезпеченост и на социална реализация в обществото, какво бихте правили? И аз си зададох този въпрос, какво бих правил, пак същото. Тоест, аз съм попаднал на мястото си, което съм искал и правя това, което искам. Принципите да си щастлив. Какво значи да си щастлив? Да си щастлив, това е да се чувстваш необходим, да се чувстваш обичан и да правиш това, което искаш да правиш. Аз имам и трите неща, за да се чувствам щастлив. Така че смятам, че моята работа е да помагам на страдащия, да го облегчавам и да отсрочвам доколкото мога смъртта от него. Вашата работа е да учите и да се реализирате. Да сбъднете мечтите си. Ако те са свързани с политиката, окей, занимавайте се с политика. Ако не са свързани с политиката, дързайте да стигнете там, където искате да стигнете, защото човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Проблема с популизма е това, че всеки говори, има право да говори каквото си иска и може да обещава каквото си иска и не се страхува от това, което говори. В Библията е написано: по делата ще ги познаете, не по говоренето. Значи, ако аз искам да ви убеда в нещо, ще намеря доводи да ви убеда. А дали ще го изпълна, след като съм постигнал моята си цел, която е, да речем, комерциална, няма да давам после обяснение защо така. Търговията е такава, която намирате доводи да си купите нещо, обещават колко е хубаво, колко добре ще се почувствате с него, как като се намажете с този крем, изведнъж ще се подмладите с 20 години
И вие давате парите там и сте доволни и се подмладявате с 20 години в собствените си мисли, но дали е така, друг въпрос. Какво обаче ще кажа за популизма в интернет пространството? Аз съм лекар и в момента медицината е базирана на доказателства. Едно време медицината беше базирана на авторитети, голямата си част, сега е, т.е. еди си, кой професор е казал еди си, какво значи това е така? Сега медицината е базирана на доказателства, т.е. прави се така, защото тези действия водят до такива резултати. Ако дадем други действия, те ще доведат до други резултати, които са по-лоши. За сметка на това обаче в интернет пространството се тиражират едни такива клубове, кръгове и каквото искате там, с мнение, с обмяна на информация и хората не получават експертно мнение и мнение от професионалисти, а получават мнение водено от емоция, тук прочетено, там прочетено и липсва критично мислене. А е много важно ние да възприемаме света критично, не да вярваме на всяко нещо, което прочитаме, не да вярваме на всяко нещо, което виждаме, а да на базата на информацията, която имаме, получена в училище и получена от специализирана литература, да може да направиме конкретни заключения и да вземем конкретни решения. Не ако имате някакво онкологично заболяване, да ходите да се лекувате при баячки, знахари, шесто чувство по телевизията, а да попаднете при професионалист, който да ви реши проблема. Когато се вгледаме в себе си, когато се опитаме да станем по-добри и всеки ден сме по-добри, няма да се интересуваме от антисемитизъм, от ксенофобия и от популизъм. Защото ако аз съм добър в това, което правя, ако ти си добър в това, което правиш, ако ти си добра в това, което правиш, ние изведнъж ставаме много добри. Една държава с много добри хора. Ако аз си оправя моята къщичка и вие си оправите вашите къщички, ние ставаме една държава с чудесно оправени къщички. И няма да имаме нужда някой друг да ни оправя къщичките или да видиме някой друг, че ни е протекал покрива. Така че, как беше казал Левски, ние сме във времето и времето е в нас. Тоест, ние определяме какви да бъдем и ние определяме времето, в което да живеем и носим отговорност